сърцето на Южна България, там където традицията среща новаторството, стои сдружение МИК Харманли, двигател на устойчивото развитие в региона. През последните години, благодарение на съвместните усилия на местната общност, община Харманли, Министерство на земеделието, Държавен фонд за земеделие, институции и бизнеса, тук се реализираха десетки проекти, които променят облика на населените места и подобряват живота на хората. В този филм ще ви отведем на пътешествие из някои от постиженията на МИК Харманли. Ще видим как идеите се превръщат в реалност, как иновациите съжителстват с традициите и как местните инициативи създават устойчиви резултати. По мерките от стратегията за водено от общностите местно развитие на сдружение МИК Харманли бяха отворени 9 процедури за прием на проекти. Бяха подадени 52 проектни предложения и одобрени от МИК 48. Проектните предложения бяха подадени от бенефициенти от стопански сектор, нестопански сектор и публичен сектор, община Харманли. Проектът е реализиран в рамките на стратегията за водено от общностите местно развитие на сдружение МИК Харманли. Бенефициент по него е земеделският производител Пламен Николов. Кандидатът отглежда месодайни крави и телета и чрез реализирания проект цели подобряване на ефективността и модернизация на технологичната база на стопанството. Безвъзмездното финансиране беше използвано за закупуване на палетни вилици, кофа за оборски тор, роторен сеносъбирач, увивач на рулони. Резултати: повишена производствена ефективност на стопанството, модернизирана технологична база, създадено едно ново работно място. Този проект е пример за успешна инвестиция в модернизацията на земеделското производство и развитие на местния бизнес, подпомогнат от МИК Харманли. Проектът е реализиран по стратегията за водено от общностите местно развитие на сдружение МИК Харманли. Бенефициент по проекта е АБЦ Строй ООД. Проектът включва изграждане на ремонтна работилница за строителна техника и закупуване на оборудване, инструментална количка и компресор. Целите на проекта – модернизиране на дейностите на АБЦ Строй ООД с цел улесняване на поддръжката и ремонта на строителна техника. Създаване на по-добри условия на труд за персонала, което повишава ефективността и конкурентоспособността на фирмата. Създаване на едно ново работно място. Този проект е значима стъпка в развитието на местния бизнес и показва как подкрепата от МИК Харманли стимулира модернизацията и икономическия растеж на територията. Проектът е реализиран по стратегията за водено от общностите местно развитие на сдружение МИК Харманли. Бенефициент по проекта е Стройтех 2006 ЕОД. Основни резултати и дейности: успешно създаване и развитие на ново предприятие в сектор строителство на сгради, утвърждаване на конкурентоспособна пазарна ниша и оптимизиране на работния процес чрез закупуване на нова техника. Колесен многофункционален багер с челен товарач 1 брой, телескопичен повдигач 1 брой. Въздействието от проекта е повишена ефективност и конкурентоспособност на предприятието, създадени 3 нови устойчиви работни места на територията на МИК Харманли. Този проект демонстрира как инвестициите в модерна техника и инфраструктура допринасят за икономическото развитие и заетостта в общината чрез подкрепата на МИК Харманли. Проектът е реализиран в рамките на стратегията за водено от общностите местно развитие на сдружение МИК Харманли. Бенефициент по проекта е Тракийско вино ООД. Основна дейност – закупуване и оборудване на зала за видеоконференции и работни срещи с модерна технология и интериорно обзавеждане, включително един телевизор, една видеоконферентна система, таблет, 2 лаптопа, едно мултифункционално устройство, 2 офис пакета, лиценз, операционна система и завеси. Целите на проекта са създаване на условия за провеждане на модерен бизнес, съобразен с изискванията на съвременните технологии, подкрепа и стимулиране на местното развитие в селските райони чрез модернизиране на инфраструктурата за комуникации и срещи, повишаване качеството на услугата чрез закупуване на висококачествено технологично оборудване и обзавеждане. Този проект представлява важна стъпка към дигитализацията и модернизацията на бизнеса на територията на МИК Харманли.
Проектът е реализиран в рамките на стратегията за водено от общностите местно развитие на Сдружение Мик Харманли. Бенефициент по него е ЕТ Станко Кръстев Дълан. Основна дейност. В рамките на проекта бяха закупени специализирани машини, индустриална система за обратна осмоза, финиш машина с вакуум. Те са внедрени в съществуващата автомивка на самообслужване и пералня за килими. Цели на проекта – модернизиране на предлаганите услуги чрез използване на съвременна техника, повишаване на конкурентоспособността на бизнеса, оптимизиране на работния процес и качеството на предлаганите услуги, създаване на едно ново устойчиво работно място. Проектът е още един добър пример за това как чрез подкрепата на Мик Харманли се стимулират местните предприемачи да въвеждат иновации, да разширяват бизнеса си и да допринасят за икономическото развитие на територията. Проектът е реализиран в рамките на стратегията за водено от общностите местно развитие на Сдружение Мик Харманли. Бенефициент по проекта е Волан 19 ЕОД. С подкрепата по мярката бе извършено монтиране на дограма, закупуване и инсталиране на система за видеонаблюдение, инсталиране на климатична система, закупуване на компютърна техника за оборудване на учебните кабинети на автошколата. Чрез реализацията на проекта към Мик Харманли ние повишаваме нашата ефективност, енергийната и работоспособността. Допринесохме за по-добро обучение на бъдещите водачи. Цели на проекта – подпомагане на микропредприятия в процес на развитие, създаване на по-добри условия за обучение и работа, насърчаване на предприемачеството в сектора на образователните услуги, повишаване качеството и конкурентоспособността на предлаганите услуги. Този проект е още един пример за това как чрез Мик Харманли се създават възможности за развитие на малки бизнеси и подобряване на условията за предоставяне на важни обществени услуги, като обучението на бъдещи водачи. Проектът е реализиран в рамките на стратегията за водено от общностите местно развитие на Сдружение Мик Харманли. Бенефициент е медико-диагностична лаборатория Фотодент ЕОД. С финансовата подкрепа бе закупена нова специализирана медицинска апаратура, включително скенер на фосфорни плаки, мобилна количка за рентгенов апарат за сегментни интраорални снимки, стоматологичен софтуер за придобиване на изображения. Новото оборудване позволява заснемане и предлагане на образи в дигитален формат, което е значителна стъпка напред в модернизацията на лабораторията. Научих най-случайно за програмата след доста години от съществуването и реших да кандидатствам и да се възползвам. Одобриха проекта, спечелихме апаратура, която е със социално значение за града. Много съм доволна от съвместната работа с екипа на Мик Харманли, които напълно ми съдействаха и допринесоха този проект да стане реалност. Цели на проекта – развитие и надграждане на предоставените здравни услуги, въвеждане на нови технологии и методи за работа, подобряване на достъпа до качествено и съвременно здравеопазване за жителите на община Харманли, повишаване на точността и ефективността при диагностика. Проектът на Фотодент ЕОД е ясен пример за това, как чрез подкрепата на Мик Харманли се реализира напредък в ключови сфери като здравеопазването, осигурявайки по-високо качество на живот за местната общност. Проектът е реализиран в рамките на стратегията за водено от общностите местно развитие на Сдружение Мик Харманли. Бенефициент е Румъл ЕОД. Със средствата от безвъзмездното финансиране беше закупено специализирано оборудване, необходимо за разширяване и модернизация на дейността. Оптичен рефлектометър, комбиниран анализатор на мрежи, локатор за кабели. Анализатор е последна дума на техниката, модел 24-та година и е оборудван с токови трансформатори, напреженови, всичко, за да може да максимално да работи. А ето тук сме установили, че има проблем с реактивната енергия в един обект, който доведе до слагането на кондензаторна уредба, която да компенсира това нещо.
Цели на проекта – разширяване на обхвата на предлаганите услуги в сферата на телекомуникационните и мрежови инсталации, повишаване на техническия капацитет и качество на работа, насърчаване на устойчивото развитие на предприятието, подобряване на конкурентоспособността на местния пазар. Създадено е едно ново работно място, което допринася за заетостта на територията на МИГ Харманли. Проектът на Румъл ЕОД е пример за това как чрез насочени инвестиции и специализирано оборудване може да се постигне реален икономически и социален ефект на местно ниво с подкрепата на МИГ Харманли. Проектът е реализиран по линия на стратегията за водено от общностите местно развитие на Сдружение МИГ Харманли. Бенефициент е Стил-С ООД. В рамките на проекта е извършена инвестиция в оборудване, свързано с подобряване на процеса на бране и логистика в земеделското стопанство, чрез закупуване на 24 броя колички за бранена продукция от 6-етажни стелажи, 24 броя платна за компост, 4 колички за бране от най-ниските стелажи, една транспалетна количка с везна и принтер. С гъби се занимава фирмата от преди 25 години, а точно това предприятие е изградено преди 5 години по европейска програма. Разбрахме за финансирането на местния МИГ тук и възможностите, които ни предоставя за финансиране. Възползвали сме се от тях и за бъдеще, ако има. Те са по-малки такива финансирани, обаче за неща, които се износват, които трябва да ги подменяме на няколко години, се възползваме определено от местната структура. Цели на проекта – подобряване на производствената ефективност, механизиране на процеса на бране, намаляване на физическото натоварване на работниците, подобряване на логистиката в рамките на стопанството. Проектът на Стил-С ООД е поредният пример за ефективно използване на европейското финансиране чрез МИГ Харманли с цел модернизиране на земеделското производство и устойчивото развитие на местната икономика. Проектът е реализиран по стратегията за водено от общностите местно развитие на Сдружение МИГ Харманли. Бенефициент е община Харманли. Чрез партньорството с МИГ Харманли, община Харманли успешно участва в проекти, финансирани по програмата за селските райони, за развитие на селските райони. Реализирали сме 4 проекта през текущия период. Първият приключен проект, който реализирахме, беше за реконструкция на улична мрежа на територията на община Харманли. Следващият проект, който реализирахме, беше в гробищния парк на община Харманли. Другите два много важни проекта, които приключихме, единият е детската ясла на детска градина Ален Мак, реконструкция и ремонт, а другият проект е енергийно обновяване на детска градина Детски свят. Общата стойност на реализираните проекти за програмния период е 1 360 000 лева. Изпълнението на самите проекти допринесе за доброто подобряване средата за живот в общината. Община Харманли и местната инициативна група продължават своето партньорство и това сътрудничество допринася за развитие и икономическия растеж и социалните помощи за хората на общината. Безспорно трябва да благодаря на екипа на МИГ Харманли за експертността, съдействието и отговорното отношение в процеса за реализация на тези проекти. Одобрените проекти от Държавен фонд Земеделие, подадени чрез стратегията за водено от общностите местно развитие на МИГ Харманли, с обща стойност на безвъзмездна финансова помощ 4 146 571,2 лева. Сключените административни договори за предоставяне на безвъзмездна финансова помощ са на стойност 3 933 785,44 лева.
Дейността на Мик Харманли през изминалия програмен период доказа, че сътрудничеството между местна власт, бизнеса и гражданския сектор е ключът към устойчиво развитие на територията. Реализираните проекти не само подобриха качеството на живот в общината, но и създадоха нови възможности за икономически растеж, социално включване и опазване на културното и природно наследство. С постигнатите резултати Мик Харманли затвърди своята роля като двигател на местното развитие, подкрепяйки както малкия бизнес, така и неправителствени организации и публични институции. Вярваме, че добрите практики и натрупания опит ще бъдат здрава основа за бъдещи инициативи. Мик Харманли ще продължи да работи активно за привличане на нови инвестиции, разширяване на партньорствата и постигане на устойчиво местно развитие в полза на цялата общност.